Здравейте, банда! В това видео ще говоря за LED осветление под кухненските шкафове. И не просто ще говоря, а стъпка по стъпка ще ви покажа как се прави това LED осветление. Естествено, тока не е шега и е най-редно да си извикате професионалист, ако искате нещо подобно. Но ако имате някакви умения и искате да го направите, това е видеото за вас. Естествено, ако всичко това, което правя ви харесва, може да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала. Хайде сега да ви покажа какво ни е необходимо и да започваме работа. Разбира се, ще ни е необходима LED лента, трансформаторче за LED лентата, LED профил, който да монтираме под шкафовете, като препоръчвам LED профила да е на 45 градуса. И след малко ще ви обясня защо. Датчик или сензор за близост, proximity сензор така наречения, и някакво парче кабел, защо ще е необходимо. Първото нещо, което трябва да направим е да проверим ето този кабел за напрежение, защото от него ще си хванем за LED осветлението. Доколкото виждаме тук, той и през ключ, тъй като този ключ в момента не светва нищо, така че най-вероятно той пали това осветление. И каква ми е идеята? Ще проверя кога има напрежение. Ключът ще го вържа вътре на късо, за да не се използва вече, и ще използваме сензора, за да палим LED осветлението под шкафовете. Тъй като си нямам представа все още дали има напрежение или не, просто действам много внимателно. Вземаме апарата. Всъщност сега е пуснато. Ето го, няма никой. Това е просто някаква отечка. Така че точно този ключ е за това. Добре, имаме и земно. Ще заземим трансформатора, гасим ключа, правим проверка. Няма никой и продължаваме нататък. Първата стъпка е да уразмерим LED профила, който ще монтираме отдолу под шкафовете. И тук имаме малко по-специфична ситуация. Профилът е 2 метра и тъй като тук сме близо до 2 метра, ще останем еднакво разстояние от двата края, тъй като това не са шкафове, това е някакво допълнение, просто защото шкафовете са били 2 метра. Така че тук ще оставим малко разстояние, и за да е симетрично, от тук също ще оставим малко разстояние. Ще направим пробивите в LED профила и в шкафа, за да си осигурим трасето, и след това продължаваме със следващата стъпка. Пробивът е готов. Минаваме към следващата стъпка – залепяне на профила с силикон. Тук, за съжаление, има сериозна неравност и мисля да я компенсирам с силикончето. Просто дъното на шкафа не е легнало добре и ще изглежда много грозно, особено с тези топки тук силикон, които сега се появиха. Обирам го. Дори няма нужда от тиксо, тъй като той е достатъчно здраво държи. Ето го имаме същия момент. Ще го силиконирам. Дори няма нужда да изчакваме да дръпне, тъй като много здраво го държи тези топчици малки. LED профил е лек, така че ще досиликонирам малко самия профил и направо продължаваме с кабелите и LED лентата. Следващата стъпка е да монтираме сензора за близост и като цяло да свържем цялата система
Почваме да правим нещата едно по едно и накрая ще светим да видим дали работи. Тук на сензора е дадена схемата. IN фаза и 0, входът съответно от мрежата, изхода нулата и прекъснатата фаза към лампата. Кабелите, които са тук, ги вързваме на входа. За изхода излизат кабелите, които после ще захранят трансформатора, защото той в момента ни се явява товара, съответно лампата, и от него ще изкараме LED лентата. Вече проверихме кое ни е фазата и съответно нулата. Сградата е много строителство, но може би преди 10, 12, 15 години цветовия код е на мостовия кабел е черно, кафяво и сиво. Черното е фаза, сивото е 0, а пък кафявото е за заземителния проводник. Съответно, сега ни трябва парченце кабел. Трябва да свържем трансформатора. В случай имам бял, който е идеален, тъй като шкафа е бял, няма да се личи кой знае колко. Да речем, той ще тръгне тук. Трансформаторчето ще е тук, малко арванче, резачките. Само да си взема инструмента. Правилният инструмент за сферичен кабел, разбира се. Правим му разделка. Шевеписе, той е малко кофти кабел за загълване, но за да не прекъснем жилата е по-добре първо да си го разделим, после да го скъсаме. Пръв поглед изглежда лесно, но съм монтирал достатъчно датчици и съм направил достатъчно лед под кухня, за да знам кое след кое следва и колко бързо ще се случат нещата. Разкачаме датчика, той не ни трябва тук. Сваляме го и след като сме разкачили, евентуално дори и тук да има напрежение, ако сработи, няма да подаде на следващата верига, така че това може да се направи разделка без проблем. Естествено, ако правите нещо такова, винаги трябва да сте спрели тока. Аз съответно не съм спрял тока на целия апартамент, а съм го спрял от ключа. Но препоръчвам, спирайте тока директно от таблото. Следващата стъпка е да свържем трансформатора след прекъсването на ключа, разбира се. В случая работата стана на тъгъдък и това е 60 ватов трав, който е изключително много за това парче LED лента. LED лента ще е 10 вата на метър, както сме коментирали в предходни видеа, много лесно може да се сметне. Това означава, че тук имаме 2 метра LED лента, съответно 20 вата. И трансформатор, че 25 вата на различните марки, 25 или 30 вата, ще да свърши идеална работа, но в последния момент намерих в склада този трансформатор, който е 60 ватов и ще ползвам него. Интересен факт е, че всъщност, когато имаме такъв тип свързване, има значение къде ще вкарате проводника. Или поне при свързването в професионалната работа на електрически табла, например. Тук може да вкараме проводника отляво или отдясно. Това е направено, за да може да вкараме два проводника съответно. Но когато е един, посоката на затягане е надясно. Следователно трябва да сложим кабела тук, за да може силите на предърпване да дърпат кабела навътре. А когато го сложим тук, при затягане има сила на избутване и кабела излиза. Затова, когато е един кабел, трябва да се оставя от лявата страна. Не знам как го виждате, но за мен в момента това е от лявата страна на винчето. Затова така и ще го направим. Вкарваме го от лявата страна. Затягаме. Тук е L фазата. Сега ще го вкарам това от дясната страна, за да ви покажа какво имам предвид. Тук изобщо не давах никакво напрежение и кабел се стои на едно място. Когато го вкарам от тук, мисля, че сега е мек и няма да се получи. Да, сега е мек и няма да се получи, но когато е твърд, чакайте, че му захапах изолацията, когато е твърд проводник, при затягане излиза. Нека му сменим позицията, за да може всичко да е точно, както го коментирам във видеото. Естествено трябва да следите да не захванете изолацията, тъй като няма да има връзка
Няма да има добра връзка или някой път няма да има изобщо връзка и ще се чудите защо няма да ви работи LED лентата. Така, тук ще свържем заземителен проводник, като удължим този. И тук е долната страна, плюса и минуса на LED лентата. Това беше втората стъпка. Третата стъпка е да почнем с LED лентата. Единият вариант е да запоя направо LED лентата на кабелчето. Другия вариант е да го вържа към трансформатора. По-лесният вариант е първо да го запоя, тъй като има пълната свобода, така че хайде да запоим LED лентата. Паля любимия паялник. Направил съм си една установка, подготвил съм се да запаям кабелчето на LED лентата. В случая трябва да го пречупя на определено място и не мога да използвам така любимите ми конектори. Някой път се налага и да се запоява. Имам такова видео, ако се интересувате от запояване, може да проверите в канала. Там много подробно обяснявам специално и за този паялник, за различни видове паялници, тиноли и така нататък, така че ако ви е интересно, заповядайте да го гледате. Проверяваме поляритета. Черно за минус, червено за плюс. LED лентата е запоена. Изолираме спойките и действаме нататък. Почиствайте инструмента си. Следващата стъпка е да измерим правилно LED лентата. И започваме да я лепим от зад напред, за да може ако остане някакво разстояние, не да се чуем как да го съберем в онзи ъгъл, а да го издърпаме тук нагоре. Щях да ви обяснявам защо препоръчвам 45 градусов профил, когато монтирате LED лента под долните шкафове на кухнята. Каква е идеята? Ако сложим обикновен профил, LED лентата ще свети надолу, ще осветява гърба и част от плота до тук. Фокусираната светлина обаче, когато е 45 градусов профил, е директно в работната ни площ. Тъй като съм абсолютно убеден в спойката, а имаме 2 метра LED лента, така че няма кой знае какво да се обърка, мога да си позволя да затворя профила с рефлектора му. Но препоръчвам, ако имате по-дълги линии, ако правите по-сложни спойки, първо проверете дали всичко работи и след това да е последното нещо, което правите, да затворите LED профила с рефлектора му. Последната стъпка е да свържем LED лентата към трансформатора и да проверим дали работи. Следим отново за поляритета. Червеното на плюс, черното на минус. И всъщност това няма да е последната стъпка, тъй като тепърва предстои да направим отвора за датчика. Ще го монтираме тук, за да е максимално близко. Собствените са десничари, така че ще е тук на дясната ръка. Докато си надмивката, помахваш, няма да допираш ключове и така нататък, изцяло дистанционно. За пробата обаче ще го направя директно. Както казах, трябва да вържа ключа на късо, за да имам постоянно напрежение там на онзи кабел. И това го разглавяме. Той целия излезе така, като гледам.
Зечи и светна. Сега остава само да пробием отвора за датчика, да го монтираме и да издаваме обекта. В случая ползвам борче, тъй като нямам своя мисля, че отвора трябваше да е 16 мм, за да влезе датчика, но така имам контрол какво фида е всъщност дупката, и затова ползвам борче. Иначе може да го направите естествено с бургия, с перка или пеперуда, както му казват някои други, но това е моят инструмент за момента. Отвора е пробит. Няма нужда да се залепя, просто натискаме и той стои. Сега, ако мислите, че има нужда, може да му капнете една капка силикон тук отгоре и няма да мръдне никога повече. Не, че и така ще мръдне. Предстои малка подредба, нали, съответно на кабелите. И светваме. Ето тук зад мен вече може да видите готовия резултат. Кухнята стана, както казаха, много по-лачена. Подредбата на кабелите. Вкарахме ги малко в ред, естествено не могат да се скрият абсолютно напълно или трябват някакви канали, но то ще стане много претруфено, така прибрано с винчета, няма мърдане, може да се нареждат чиниите, а и никой не се бута в тези шкафове. Естествено това не е единственото приложение на LED-а, в моя канал може да видите още много. Както винаги, ако имате някакви въпроси, може да ги зададете долу в коментарите, ще отговоря на всички от тях, естествено ако разбирам достатъчно. Ако ви е харесало, ударете един палец нагоре и ще се видим в следващото видео.